Нова наредба ще регламентира реда и условията за настаняване и ползване на социални жилища в община Враца. Документът предстои да бъде прият на второ четене от Общинския съвет. В тази връзка се организира обществена консултация, която ще се проведе на 28 декември от 17 часа в конферентната зала на Общинския съвет. Право да участват в нея имат всички заинтересовани лица и страни, които могат да дискутират и да направят конкретни предложения на място в залата или на имейл адреса на общината. С предлагания проект на наредба се предвижда да се регламентират условията и реда за установяване на жилищни нужди на уязвими, малцинствени и социално слаби групи от населението, както и на други групи в неравностойно положение на територията на община Враца. Те ще бъдат настанявани в социални жилища, които ще бъдат изградени в изпълнение на проект на общината по процедура изпълнение на интегрирани планове за градско възстановяване и развитие 2014-2020, който се осъществява с финансовата подкрепа на оперативна програма Региони в растеж. Социалното жилище, освен настаняване, ще осигурява и социално приобщаване на ползвателите, предоставяйки им възможност за достъп до образование, заетост, здравеопазване, социално включване и други. Настаняването в социалните жилища ще е за срок не по-дълъг от 3 години. Кандидатите трябва да отговарят на определени условия. След приемането на наредбата и влизането и в сила, те ще могат да подават изискуемите документи, след което ще следва разглеждане от комисия, картотекиране и настаняване на отговарящите на поставените критерии за доход и притежание на имущество.